Новите трансформери. В бъдещето хората и роботите живеят в мир, но десептиконите идват да разрушат всичко. Дали някой ще може да спре зловещия Старскрим? За щастие, градът има нови защитници. Оптимус Прайм, Бамбълби и Аутоботите. Те се събират да победят десептиконите и да спасят града. Трансформери анимация от Hasbro и Eon Entertainment.